предаването Headshot. Аз съм Телдор Борисов с мен, както винаги е Мартин Стоичков. И този път се включваме с едно... Не искам да казваме извънредно, тъй като така или иначе е, си имахме планирано предаване, планиран епизод на Headshot, обаче се включваме с едни извънредно добри новини. Нещо, което последния път, Марто, миналия епизод, изобщо не предполагахме, че е възможно да дискутираме толкова скоро, но вече е факт. И преди да те попитам как си, ще го кажа, тъй като в крайна сметка няма, няма как да се направим, че не виждаме какво се случва, но Алекс Рейнуейкър Петров вече официално е играч на Team Liquid. Сега обаче преди това да те питам как си ти, как се чувстваш и така. Ами, Тедо, както винаги, чувствам се прекрасно. Събрали сме се да си поговорим за наистина един много значим момент. Бяхме в период, в който да го кажа така, стояхме на едно място в индивидуалния прогрес на играчите. Това сме си оговорили не веднъж и два пъти. Отборно имахме организации, които в някакви моменти показаха по-добри игри, друг, други моменти по-лоши, но индивидуално нямахме, особено след напускането, по-скоро след раздялата на Цветвин Цери Димитров с CG и съответно тоталното отсъствие от сървъра на Валентин Пойзан Василев, българската индивидуална а, а, така, цена да го кажем по този начин, тотално избледня, няма какво да се крим душата. Uh, нямахме наистина играчи, които да са замесени в uh, най-високото ниво на, на световния Counter-Strike. И от нищото, буквално като гръм от ясно небе, последните седмици излезе тази информация. И съответно, съвсем преди буквално няколко часове, тока, преди буквално часове, uh, Александър Тренил Петров официално стана uh, част от uh, една от най-големите организации в света и съответно един от най-добрите отбори в uh, в CS:GO. Абсолютно, като цяло трансферните новини ни, ни заливат а ще минем и през а, всички останали, тъй като в крайна сметка не можем да игнорираме всичко, което се случва през последните дни. За тези от вас, които следят фейсбук страницата ни а, и инстаграм, разбира се, профила ни, а, е, това не е абсолютно никаква изненада. Видяли сте с, с какво количество се анонсират да. трансфери, новини, слухове и така нататък. А, това, между другото, е добър момент да направим апел, ако не сте го направили, да отидете да ни последвате във Facebook и в Instagram, за да не изпускате тези новини, и да не трябва да чакате предаванията, за да разберете, че се случили, а просто чакате предаванията за да можете да чуете и нашето мнение по въпроса. В крайна сметка и... обаче, да, кажи. Как и те, не ще прекъсвам. да прекъсвам. Наистина, ние с хората знаят, гледайки хетчът, предполагам, нали, и нашите изяви в, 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 социал, в, социалните мрежи, където реално е нашата най-сериозна работа. Трябва да кажем, че там отразяваме, разбира се, и другите електронни спортове по света, но в момента ситуацията в световния counter е меко казвано на жена. Не, то е и, апокалиптична и сам, обстановка, да, няма как да не е. Ти сам виждаш, че да. в, последните, в последните 48 часа ние сме публикували десетки новини в, в социалните мрежи и съответно наистина хората, които, които искат да следат от първо лице и по възможно най бързи начин отразяване на новини на български, да, това е Начин, по който ние се отблагодаряваме на хората, които обичат гейминга. Добре, айде, аз ти предлагам вече да задълбаваме малко в темата Rainwaker и Liquid, а, за да вкараме малко контекст за хората, които може би не са успели да, да следят точно какво се случи. А, първо да започнем с една малка ретроспекция, тъй като ти каза, че до момента а, това, поне през твоята призма, е най-историческия най трансфер да. в, в българския CSGO. А, нещото, което тъй като. А, аз, аз знам перфектно какво имаш предвид. И нещото, което отличава това, което сега се случва с Рейн Уейкър от това, което се случи на времето с Церия, когато влезе в NRG и след това с спользва в Complexity, за мен най-голямата разлика е, че той не е снайперист. А, и за първи път ние виждаме един български играч, който не бидейки човека, на който да му се дават всичките, всичките стар роли, Uh, той не, не е, звездата на отбора в дефиницията на думата звезда, да има най-добрите позиции на те, най-добрите роли на те. А, uh, не е снайперист, което изключително много предразполага към това ти да се представяш по-добре, особено когато, когато, имаш скила. Много по-трудно е ти да изпъкнеш от такъв регион, бидейки лъркър, бидейки анкър, бидейки сапорт играч и така нататък. И за мен това е най-голямата разлика спрямо, спрямо предходните два трансфера. И това е призмата, през която аз мога да се съглася с това твое изказване, тъй като със сигурност, и това не омаловажава по никакъв начин, разбира се, успеха на, на ЦР и на Пойзън, влизайки в тези отбори, но със сигурност да направиш това нещо като Райфъл, и то с ролите, които има Рейнвейкър, заслужава изключително много уважение и със сигурност не е лесно, защото в крайна сметка, ако беше лесно, щяха всички български Райфали да, да бъдат на такова ниво и да играят там. Но. Като цяло, това е, това е нещо много интересно. Бяха публикувани, между другото, вчера с интрото на отбора, нещо, което съм сигурен, че си видял и ти. А, изказвания на, на DAPS и на НАФ относно Рейнуейкър, относно как се е стигнало изобщо до, до разучаването, до процеса, това той да бъде избран. И а, нещо, което те казаха, между другото, за което ми се иска да, да ти чуя мнението, разбира се, а, е това, че на тях ме е направило най-силно впечатление това, че. Рейн Уейкър просто не допуска грешки. За разлика от останалите тир 2 играчи, които разчитат на това, че имат много добър рейм и могат да се могат да се измъкнат от някакви по-сконфузни ситуации, в които са се заради а, някакъв, някакъв, лош мув от тяхна страна, заради лошо решение, което са взели, грешен плей и така нататък. При него той не разчита на това нещо, въпреки че може да убива хората, той гледа да играе на сигурно. И това казаха, че им е направил много добро впечатление. Всъщност това е нещото, с което. А, Алекс е изпъкнал на фона на останалите, мисля, че 19 или 20 момчета, които казаха, че са гледали също. Ами, често да ти призна това, което, което каза ти. Мисля, че ние сме го коментирали в матчове, които сме излъчвали в нашия канал десетки mm. пъти. Рейн човек, който много рядко прави, прави грешки, много рядко взима неточни решения, много рядко се подава на емоциите и много рядко дава възможност да да не отиграе по най-добрия начин. Това, че понякога, например, не се получава рунда, той го изиграва по възможно най-добрия начин, просто не се е случил. Или просто в този момент има някой, който се представя по-добре от него. Но като цяло, Алекс Рео и Крапетров грешки почти не допуска, особено на нивото, което играе. При всички положения и характера, който има той, това, че той е изключително спокоен, изключително, доколкото така ние сте контакти, познаваме, дисциплиниран човек, който страни от светлините на прожекторите, страни от скандалите, страни от Uh, страни въобще като цялата тази част от. От цялото. живот да Покъсността по да. не е неговото нещо. Той не е човек, който много обича да говори много и е експресивен. Той е човек, който предпочита просто да си игра играта и да се наслаждава на това, което прави. Абсолютно. Трябва да кажем и, че uh, Renwaker uh, трябва да добавя да по-скоро в това, че Renwaker ще вземе доста трудна роля в отбора. Тя, тя беше и обявена. Той ще, ще изпълнява буквално това, което е изпълнява. Сигурно ще има някакви леки промени, но ще, бъде, ще влезе тотално в обувките на Нитро, не като капитан, разбира се, ами като позиции, които, които, взима той и роли в, в отбора. Съответно, това може би ще бъде лек период, който допълнително ще затрудни неговата адаптация. Но пък Ликвид, много добре се направили сметката от това, че Играйки на тази в тези позиции а, в които така леко се изолираш да го кажем по този начин ти също ти си кажеш твоето мнение, ще го обясниш и mm -hmm. по детално аз ще го разкажа ще го обясна през моята призма. Mm -hmm. Една от лично за мен е от идеите на на, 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 на ликоите, това че те не са останали а, сляпи да го кажем така за уменията му той да се прави в която ситуации. И това че когато буквално от битката на другия край има вероятност, много голям вероятност той да остане сам в куч, защото позициите, които взема много често да, ще дават такива възможности, биха накарали той да, да, използв... да, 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 да използва, така, да, бъде използван неговото едно от най-добрите му качества, именно това да печели в ситуации. Съответно, трябва да кажем, че когато Екендер е в този отбор, е, и от по който той в момента говори. Той, той просто за, в рамките на няколко месеца той израсна брутално. Mm. Трябва да кажем този, този човек се превърна в един истински капитан. Начинът по който той приветства играчите в социалните мрежи, начинът по който той говори за тях, ни показва, че наистина той израсна страшно много като играч, като личност и като човек, който наистина е готов да поеме цялата отговорност в това да сгуби този отбор. И смятам, че ликои са направили много така точни сметки с това, защо да. им трябва Лейкър. От друга страна, разбира се, трансфера на паци. Със сигурност ще поговоря малко по-детайлно за там, за него, но трябва да кажем, че когато взимаш паци и взимаш Рейн екър, uh, виждаш едни играч с много талант, страхотен нейм, но паци е човек, който е много по-склонен на греши. Заслужава ли си да сложиш човек като паци да, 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 стои да играе сам на бомбите? Е, не, то това са... Uh, тъй като мисля, че това е добър момент да се намеса и с мнение за това, което каза за Рейно Екър преди това. Хубавото е, че Liquid просто балансират много добре това какви играчи взимат в момента. Защото той е то е малко като във футбола. Има си, има си играчи, които си имат тенденциозно някакво, някакъв тип игра и някакъв характерен стил. Паци е ентри в дефиницията на думата ентри. В смисъл, паци е възможно най-агресивният играч, който можеш да хванеш като профил на агресивен играч. И на те сайт и на цета сайт Паци не е човек, който може да покаже търпението на рейно Noaker, да го пуснеш да играе, да кажем, голяма намираш и просто да скача на тикет 40 секунди и да не прави нищо и да дава инфо на неговите, че е чисто. Паци е човек, който, как се казва на чист български, има бръмбари в гащите и просто през цялото време трябва да се опитва да взима пространство, да се сбива. И, и, просто се опитва да потиска вътре в сървъра своите опоненти. Така че според мен баланса се получава много добре, защото ти вкарваш един рейнлекър, който е много по-подобен на NAV като стил на игра, много по-пасивен, много по-дефанзивен играч, който предпочита да си печели дуелите с позициониране вместо просто да тича и да се опитва да дава глави. И вкарваш един паци, който пък в случая отнема малко, може би, от ентри отговорностите на Екиндър и, и, вкарваш още един играч, който може да отваря много пространство по карта, освен Екиндър, което със сигурност малко ще улесни задачата да е ингейм лидер на, на, латвиеца. Така че в случая ти имаш двама агресивни райфала, двама пасивни и един снайпер, който е по-скоро хибрид между агресивен и пасивен. Ако ти можеш да определиш оси като агро или пасив, аз не мога. За мен оси е просто по средата, той е една спокойна вода. И, и според мен това е много добър ход. От гледна точка на това защо тези позиции са дадени на Рейнлейкър, на според мен се получава много хубаво това, че би, той си ги играе по дефолт, по принцип е много рядко срещано но това ние да видим един играч и, и в нашата представа, в, в, нашите, в нашите мости той да бъде звезда, защото на нас Рейнлейкър си ни е звезда, нали така, той, той е печелил и нашите награди за, за най-добър млад играч, за най-добър играч бил в топ 3 и така нататък на, на eSport България. В крайна сметка, обаче, той не играе роли за звезда. Така че, в случая за мен, това дали ще са му удобни тези позиции, не е въпрос. Въпрос е дали а, ще са му удобни срещу тия редно играчи, което разбира се само времето ще покаже. Аз лично смятам, че да. Мисля, че може да се справи, защото той играе играта по правилния начин вече. А, а и в крайна сметка, нали, знаеш как, как, какъв е израз за печели. Този, който направи по-малко грешки и играеш колкото ти позволи опонента ти. А, така, те, са, че... те, са, много. А, така, много са нещата, които трябва да се обсъдят, когато става въпрос за, за, за ситуацията около него. При всички положения, аз, съм, аз смятам, че Реймейкър беше много дълго време в. А, в Реално той цялата му до момента, той не е толкова, не е юноша все още, да кажем така, за гейминга, а, премина в българските отбори. А, знаем, както казахме, той е много така сравнително, доста блак характер, човек, който е много спокоен, много хладнокръвен играч. Но в един момент наистина, за да станеш част от най-силните отбори, където вече той е, наистина ще се нуждае от още повече работа. Просто mm -hmm. наистина, когато се изгражда един отбор тотално от нулата, един отбор, който е свикнал да, да, да бъде много по-спокоен в, в прогреса, си, от гледна точка на това, че, както казахме вече, Лико ще играе в Европа, от гледна точка на това, че ще се бори за косиране на, на мейджор през европейските аремар квалификации, които са около 7-800 пъти по-трудни, отколкото е наистина такива. А, съответно, много неща трябва да се променят и аз мятам, че Екидер като треньор ще изисква, капитан, а, като капитан разбира да. се, ще изисква огромни усилия. М -м. И наистина за Реойка ще, ще му бъде много нужно и много важно той да, да, да издържи, освен психологически на напрежението, което ще се образува. И най-вече на, на труда, който ще се хвърли На във темпото, във, в този да, сбор. на работния да. график. Хубавото е между другото, че ликой дава, Лико дава енергията на организация, която много добре знае как да интегрира играчи в непозната среда. Това, което направиха с Екиндър, ти много добре каза, че Екиндър изглежда като един капитан и като един лидер, а, той в, да, и в социалните мрежи сподели, че това до голяма степен се дължи на това, че му се дава необходимата свобода и правилна комуникация с щаба, а нали, съм... които с останалите му съотборници. Просто е малко, не може да сравняваме двете страни. Защото Екиндър дойде като един от най-добрите играчи в света. Не, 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 не. Аз, а, аз, не, казвам, аз не казвам, че е абсолютно същата ситуация. Да, Те са и различни не, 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 играчи и да, при различни да, обстоятелства. Имам предвид, че като цяло организацията знае как да има подход с млади играчи. Дори ако искаш да, да погледнеш не Екиндър, виж Оси, виж Грим и така нататък които и... не мисля, че Оси и Грим са били класи на трейно екър, са влезли в Ликвид първоначално. Не, никакъв случай. Именно, не, това имам предвид, че просто организацията знае Но, как да интегрира, защото че... и Екиндър дойде от руско говорящ отбор за първи път в интернационален състав и си влезе много добре. Не, не, не забравяй, че Грим не поспя да, да прогресира особено много в този отбор. А, като цяло, за мен лично, когато се инвестира толкова много време, мисля, такова внимание върху тези два трансфера. Аз смятам, че Liquid ще си дадат достатъчното време. Mm. А, не мисля, че Liquid направиха грешка с нито един от трансферите. Може би, аз даже съм, ако трябва да съм честен, съм по, по, предценен за трансфера на Паци, отколкото за на Не защото съм българин. Паци имаше много силни периоди, знаеш. Мисля, че беше пър, първият на мейджор, точно така. Тогава той си правеше каквото по поиска, ние че говорихме майко какъв е този играч, ние не, не знаехме колко е силен и така нататък. Но след това видяхме едно свободно падане. Да, подчертавам дебело, може би това е следствие на ситуацията в отбора, който играеше, но наистина ситуацията при Паци пада си падаше, вървеше така. А не вървеше така. Mm. Докато при Рей Лейкър, да, тиран на ЦЕС, който играе, може би е една идея по-нисък от този, който играеше Спирит, но Рей Лейкър беше или по този начин, или леко нагоре. Затова mm. смятам, че, смятам, че б, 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 ще бъде трудно, т.е. няма да бъде толкова лесно и за двамата, mm, uh, да. но, пък, но пък не знам защо просто. Следяйки това, което може Рейн аз не се притеснявам, честно ами, ти признавам. Това е, това е нещо, което а, като цяло мисля, че мога много добре да го вкарам в думи. Рейн Уейкър не е играч, който има толкова ниски спадове и толкова високи върхове а е човек, който може да държи постоянство. В смисъл, като видиш начина по който той играе в сервера и решенията, които взима, ти знаеш, че това не е да кажем просто да дропне 30 от 10, да си кажеш ОК, лайв Ти знаеш, че това е нещо, което може да се повтаря. И то ти, то ти дава доверие. Карате да вярваш, че това е представяне, което може да, да, да продължи да се случва. Доколкото при играчи, които са като паци, но според мен това си идва много и от природата на играча, който е паци. Ти като си толкова хиперактивен и толкова хиперагресивен, ти няма как през цялото време да смазваш опонентите си. Така че, напълно нормално, между другото, според мен, да, се, да, да си ги мислиш тези неща. А, аз лично, разбира се, защото не може винаги да измиваш ръцете на един град с ситуацията в отбора, но смятам, че до голяма степен това, че паци не можа да блести толкова много, беше съпроводено от това през къв момент ми на спирит като отбор. И това, че самия отбор просто не, не успяваше да стигне до, до нивото, което сам ни накара да очакваме, между другото, от него по време на, на Major и Стефан да, да, кажа нещо много, така за мен е много важно. В световният, в световният в момента Liquid може да направят един, два, може би по-добри трансфера от, да кажем, от паци. Защото на сцената трансфери, които се случиха, сега си включвам да кажем, че електроник може да тръгва и така нататък. От... Според мен единственият по-добър вариант беше Flames, между другото. Извиня, Абсолютно! Да точно аз това щях да кажа. Това да. е моята идея. От тези свободни, талантливи, млади играчи доказали се, това е един и той е Flames. Аз не смятам, че, че Liquid тръгнаха в грешна посока, напротив Liquid да. правят това, което аз искам и се надявам да правят повечето отбори за да върват тази посока. Аз смятам, че такав, такъв подход е много по-позитивен, по отколкото подходи, които в момента през годините взимаха други отбори и не се получаваха следствие на логични неща. Тук вкараш едни млади момчета, доказали се с това, че те имат огромен талант и, постоянство, особено за Рейн Лейкър, и към тях оставаш един, една изключително супер звезда в лицето на, на Екендър, който му даваш ролята на капитан, и един нав, който той просто си е нав. На Фнаф Софател... още си е един от най-добрите играчи в света. Смисъл, там... Абсолютно. Съответно, Liquid на, за мен лично направи най-доброто, което може да направи. Като казвам, че единственият, може би, играч, който ще да бъде по-добър трансфер от, тези два, най-вече от този, разбира се, на Паци, защото той е тази по-скоро роля, това е Флеймс. Да, но там, там вече няма и как да се, да се спори, тъй като когато ти предложат Виталити, Абсолютно. които точно са спечели мейджър, няма как да предпочиташ ли. Ай, Единствения... Ай, да, кажа. не забравяйте, Деду, че там става въпроси за, за, за допълнителни неща, които се учат. Първо, че са медиар шампиони. Второ, че финансово в момента Виталица са скандално добре. Отиваш и при Спинкс да си играеш. Точно така. се да. Знаем, че изрезката сцена като отбори нямат. Но като индивидуалност има 3-4 момчета, които са на сцената, които се подкрепят ама М -м. толкова страшно силно, че е направо е плашещо. И съответно аз ти гарантирам, че Флемс би се съгласил да играх този отбор с Пинкс ду, с доста по-ниска запад, колкото всеки друг отбор, който, който се сещаш в Европа. Да, като цяло единственото нещо за, за Ликвид в момента е сега аз продължавам. Не искам да бъда Оси Хейтер, разбираш, искам да му стана най-големия фен. Обаче, на мен първият ми въпрос, като Ликоид бяха взели решението, очевидно, привличайки екипация и Рейнвекър да станат европейски отбор, беше защо не вземете и един. Защо не вземете Декстър, примерно? Декстър аз в момента защо е те, свободен агент. Аз мисля, че мисля, че това би се случило като следваща промяна. Да, да. В момента ОСО трябва да е следващия човек, който да бъде пипан в този отбор, ако нещо не се получи. Обаче, смяната на обстановката, между другото може да му подейства добре, защото сега има две нови млади момчета, над които ще падат светлините на прожекторите. Първо е така, абсолютно съм съгласен. И второ, в един момент, дотишат, би трябвало да се гласи с мен. Понякога трябва. Така, че това са две много големи промени. Шокиращи. Особено изкарането на елише направо е грандиозна рука. Да, бе, то от началото с Liquid. Абсолютно. То е, то е за това може би, на отбора. може би идеята, че се, че се правят две, а не, вече, трета смяна ще да бъде вече истина и ще, ай, е да, ще, бъде да, прекалено голяма ай, като ротация. като цяло явно доверието, което аз продължавам да, да. Съм, да съм, напълно а, шокиран от на това, но не, то даже шокиран не е правилната дума, но продължавам да, да не вярвам и да се опитвам да осъзная колко голямо доверие имат всички играчи и организацията към ОСИ. Значи, аз вече започвам някакси връзката ми с, с, с Оси, нали, връзката, е малко би и ме обичамте Аз, виждайки тези хора какъв респект имат към него и колко повтарят навсякъде, че той е един от най-скилнатите снайперисти в Северна Америка, няма как да, да затворя изцяло за, за своя ум възможността, че той един ден ще стане много добър снайперист. И продължавам да вярвам, че той е много скилнат снайпер. Обаче в същото време, той в сървъра не ми помага да му го вярвам това нещо. И там е много, много е, да, странна ситуацията. Обаче аз, между другото, имам, имам предчувствие, защото аз, нали, първоначално си помислих, добре, щом ще европейци махайте го, но а, имам предчувствие, че ОСИ в тази обстановка, с две нови млади момчета, ще си дигне много перформанса. И вярвам, че, вярвам, че, вярвам, Глен, че наистина ще му се отрази добре да се премести в Европа и да, и да се в Европа перманентно. Сега той сега ще бъде и в ролята на един от лидерите. На фона на, на, фона на това, че когато пред тебе са да кажем, Нав, Елиш и съответно Нитро, ти оставаш доста в сянка. Така в момента той ще има и по-голямо самочувствие, и думата може би в началото ще му тежи повече. Изобщо решението да оставиш оси за мен е, е добро, защото три промени такива mm. радикални може да се окажат много пагубни до да гледна точка на това, че отбора дълго време да, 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 да бъде нужно много дълго време, за да може да сработи. А, смятам, че така, така беше оптималното нещо, което направи и съответно ние, българските фенове на играта, сме изключително горди и изключително щастливи от това, че Релейка е част от, от, от кончетата. Абсолютно. А, мисля, че по темата Рейн последно, за да дадем още малко а, информация за хората, които следят и може би не има ясно аджеба как се случи това нещо. А, това е първи интернационален трансфер за, за Рейн Уейкър, първи интернационален отбор, в който той ще играе. А, кариерата му започна в а, Фейт, ако не се лъжа 2019 година. А, влезе в Фейт, мина след това през Кейт и през 500, -тин. Би трябвало да е познато име вече за всеки един от вас. А, обаче, все пак, а, за да, да, ги, да ги споменем тези неща и преди, отново казваме... Преди, извиняваме, че да прекъсвам те прекъсвам, преди да направим транзицията към вече големите, другите големи трансфери в света, ме ми си иска да кажем, че отборът на 500 ти ще, така може да ме въправиш в е взел трансферна сума за... За Рейллейкър. За да, обаче не е официално оповестена каква е тя. Да, да, ние да, нямаме да, информация. Да, Знаме, че но, в световния цел. Но става въпрос, много... за... смисъл, не е свободен трансфер. Да, купена много... от 500. Много малко са отборите, които си позволяват да си обявяват сделките, но трябва да кажем, че 500 не е получил пари за трансферът на реаллейкър. На Това е важно да се каже. Съответно, естествено е важно да се продължи факта, тъй като виждаме и хората много често ще задават задават този въпрос, какво ще се случи с 500. Ние официална информация, кой ще бъде взет все още нямаме. Не мисля, че ще има някакви така катаклизми с да гледна точка на това 500 дали ще съществува като отбор. Да, мен, да. Това 500 е... продължава да съществува като отбор. А, нещото, което мисля, че мога да леко е така да, да хинтна към него, е, че скоро би трябвало да се разбере кой ще бъде новия пети играч на 500. И в момента, в който излезе официалния анонс, вие ще можете да го видите и в Esport България, ще можете да го видите, разбира се, във Facebook, в Instagram и в Twitter на 500 Esport играчите. Трябва, трябва хората, които се задават въпроса, да са спокойни. По всяка вероятност, ако няма някакви, пак казваме, някакви огромни, огромни драми, 500 ще проживе съществува и 500 ще си намери човек пети. Ще видим какво ще стане. Смятаме, че в момента има немалко добри български свободни агенти, които. Ние си оговорихме, мисля, че миналия път или. Не, всъщност на последния стрим, който направихме, в който не, не, записахме предаване степно играхме, си говорихме, тъй като вече се бяха появили слуховете за, за Рейн Уейкър. Чисто рулево. И като цяло, от гледна точка на това да не загубиш прекалено много от нивото на играча, най-логичният ход за мен ще бъде да се вземе Калубер вече от там нататък, от там нататък ако вземеш да кажем Окси и Дупликет, които може би са останали двама шипс, не го броим, защото беше махнат от отбора преди много малко време. Скоро, да, да, Но ако, ако гледаме да кажем Дупликет и Окси, те двамата просто ролево ще, ще, изискват някакви промени вътре в състава. Калувер е човека, който най-лесно би могъл да пасне и е играл на, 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 такова ниво вече, така че би трябвало да не е толкова голяма аз, пропаста. Аз много бих се зарадвал, честно си призная, ако ако се помисли за вариант между така интернационален състав, не вярвам, mm. че ще се случи. Обеден съм, че няма да се случи, но бих, би ми било интересно подобен. подобен Американски микс. Да кажем, да кажем, да. Mm. Това би било за мен много готина промяна. Ако не се намери достатъчно добър а, пети вариант и човек, който да има желание да влезе в състава на 500. Да. А, така че да, в общи линии, това са нещата около български трансфери, около това, че. Ревенкар е част от Team Liquid, около това, че Ревенкар е част от един от най-големите и най-велики организации в световния, световния гейминг като цяло. Да. А, Марто, преди да минем към да се прехвърлим отвъд океана и да си дойдем на наша територия в Европа, само да кажем, първият турнир, в който ще можете да гледате Рейнвейкър с екипа на Liquid, а, ще бъде Blast, фол групите, които започват на 13 юли, от 13 до 23 се играят мачовете. Там все още не са анонснати самите групи и кой кога играе, така че не можем да ви дадем точна дата и точен час за, за мача на Liquid. Обаче в, в Дания, където ще се играе, разбира се, турнира в Копенхаген, ще можем да видим и много от другите отбори как правят своите дебюти с новите състави. А преди да се върнем в Европа, да споменем само на 2 на 3, тъй като казахме, че е лиш след 8 годишна служба в, в Liquid се раздели вчера с, с, с нидерландската организация. А, Елиш вече, само няколко часа по-късно, е играч на Complexity. Той замени Funk. Това със сигурност не е апгрейд за Елиш от гледна точка на отбора, с който се обградил. Обаче, според мен е много голям позитив за Complexity за всички момчета в състава това, че те ще имат възможността да играят буквално с една от най-големите легенди на Северноамериканския Counter-Strike. И като цяло, както каза и един от а, менеджерите на Liquid в а, едно видео, което пуснаха, коментирайки смените, Uh, той вярва, че Елиш е човек, който може да преоткрие себе си и който може дори когато е изправен пред дадена трудност да намери най-прекия път към успеха отново, така да се каже, и, и да се върне. Така че, може би това е началото на uh, един редемшан за, арк за Елиш. Надявам се да му се получи добре в комплексите и със сигурност в комплексите ще получи шанса да бъде голяма звезда пак. Ситуацията в, в комплексите е такава, че явно е, че Лиш не, не му се живее в Европа повече. Mm. Не му се занимава с това той да, да пътува толкова много, да, да не си е от дома. Съответно комплексите му дава нужното. Дава му заплата, която той ще взима, тя ще бъде невероятна. Дава му това да си бъде от дома даваме му да си говори народния език, съответно. И все още да защитава своя флаг, което е много важно. Точно така, и все още да се защитава така, както казвате, своя флаг, и американската сцена, съответно той по дефолт, както, казва, както се казва, ще си, ще си се косира за мейджор без никакви проблеми. Сега виждаме на нашите екрани неговото, него с екипа на Complexity. При всички положения, това е един трансфер, който е уникален апгрейд за комплексите от една страна, от друга страна просто една стъпка, не мога да кажа на назад, но една стъпка в страни, да го кажем така, за, за Елиш. Да, като цяло а, в, в Северна Америка, преди да отново да минем в Европа, не знам, що реших, но по континенти ще ги караме. Uh, останалите интересни, така да се каже, новини. Между другото, имаше слухове, че елиш може да отиде и в EG, uh, Имаше, че ще ходи в Фурия. Фолен по всяка вероятност ще отиде в Фурия. По всяка вероятност очакваме тези дни да, да се анонсне този трансфер. Вече uh, започва да се говори още повече за това нещо. Uh, последно ми се иска да споменем и Валджиния си това, което се случи там. След uh, двуседмични uh, размишления, след изключително много слухове. Uh, споменаване на, Джакс, на Зорти, на Електроник дори. А, uh, нито един от тях няма да отиде в Evil Genius с крайна сметка. И EG, въпреки че за момент е така, ме накараха да си помислят, че са готови да вземат някой добър играч в лицето на Електроник и да направят отбор около него. В крайна сметка си промотнаха uh, целият EG Black състав и мисля, че Automatic само си, си остава. И така ще си игра, така че там, uh, ами? там парада продължава с пълна сила и можем да, Ната да си и... говорим за тях по-късно. Смятайте до колко е, колко е катастрофално положението в ръководенето на, на, този проект, при положение, че, а, при положение, че тази организация се е доказала като една от най високоплатежните да го кажем така. Една от организация, която не щади пари и средства за абсолютно нищо. Поне е било доскоро така. И въпреки това, те не могат да си помислят да направят приблизително добър трансфер. Не говоря да направят трансфер на, на да кажем, на електроник или елиш. Те дори не могат да се опитат да вземат и свободата на свободна Джакс. Mm. И защото положението там е. Не, те се опитват, това, но... ама не го правят. Не могат да го направят. Само, да, само се просто... опитват. Което е, което е малко тъжно, честно казано, тъй като Мей. това е организация, в която а, ни беше на сърце на всички български фенове заради Цецо и е много тъжно да се види как продължава то се, да, да запазва виждаше... надолу. То се виждаше, е Свободното пада на, този, на тази организация още от, може би, преди две години. Там се взеха някакви доста съмнителни субекти да ръководят бора и организацията като цяло. Така че логичното се случва, ако трябва да съм честен. Те не случайно са топ 50, топ 60 в света. Mm. Просто смешна работа. То няма какво да се, да се коментира относно ситуацията с CG. Още по-добре е, че вече нямаме там българско присъствие, тъй като. Uh, реално нямаме толкова причина да се ядосваме на нещата, които правят от uh, американска организация. А, не. То, аз, аз, между другото, то не е точно ядосвам, ама до някаква степен се фрустрирам, защото oh. това е супер много влияе ако... на северноамериканския контрстрайк. Ако Списал, беше цето там. Ако, е, не, ако цвето, беше цето там, там... щях да съм бесен. Обаче, абсолютно. говоря за в момента, защото дори, дори следто като го няма, аз пак се фрустрирам на решенията, които взимат от Evil Geniuses, просто защото северноамериканската сцена е супер важна за, за Клас, от страна, Аз от една страна, аз страна се забавлявам с тези не, то, си е сатирично, в смисъл той е трагикомично, абсолютно. Обаче абсолютно. реалистично от друга страна, обаче, не е готино за ЕНА феновете. Мене, мене ме ята, че такива организации се ръководят от такива хора и се стига до такива резултати и съответно такива организации с такива как да кажа? Uh, с такива спонсори и с такива възможности, точно така, рано или късно какво ще кажат? До тук ние приключваме. И губиме такива, такива, такива организации, най-малко най за CSGO сцената, да, което, в цената. Което в никакъв случай никой не печели от тази ситуация. Точно. Но мисля, че отделихме прекалено много време да. за. Ами, за можем, да, можем да влизаме в Европа вече. А, предполагам, че логичният старт на всичко би бил да, да споменем това, което се случи с Vitality преди два дни. Обявиха от Виталиди, че Флеймс вече, Флеймс вече е новия пети играч, той заменя е Дюпри, който разбира се Дюпри за тези от вас, които по някаква а, причина разбира се не знаят. Човекът е спечелил най-много мейджори в, в историята на CSGO 5. А, човек, който официално е най и най, най успешния от гледна точка на спечелени отличия играч в CSGO. Човек, който излезе с думи, казвайки, че. Всъщност не е искал изобщо да, да спира а да играе. Решението да бъде премахнат от Виталити не е било негово, но все пак се стига до него. Така че сега е момента, Марто, аз да те попитам, щом това не е било решение на, на Дюпри, щом той е бил тотално против това нещо, тъй като ние видяхме и думи на Зоник, uh -huh. че това е било много трудно решение за него, най-трудното му решение в кариерата да вземе да бъде заменен Дюпри, което значи, че Зоник също има много голяма роля в това нещо. А това вече е много. Стран. Защо вярваш? че се случи този трансфер и през твоите призма какви са подбудите на Виталити да се вземе Флеймс вместо Дюпри? Ами първо съм мега шокиран от, от това, което стана от гледна точка на, на ситуацията, че Дюпри uh, бива сменен след отбора Печели Мейджор. От една страна. От друга страна, откакто почнат да се шуми за ситуацията, че Флеймс uh, може да отиде в Виталити, аз вярвах, че Дюпри ще си тръгне. Но защото той има желание да си почине от играта. Да си почине и да си даде малко пауза, както знаем, преди няколко месеца му среди детенца на него, mm. той вече грабна петия си трофей, стана номер нов в историята от тост отборни от отличия и така нататък. И аз вярвах, че ако се случи това нещо, ще бъде следствие на неговото решение. И когато вчера се обяви трансера, той пусна полза в социалните мрежи, в който категорично заяви, че ще се бори за шестия си мейджър, и категорично обяви, че това решение не е било негово. Е Ето това нещо мене ме шокира тотално. Първо, защото мислих, че в, този, в тази организация ядрото, въпреки че звездата е Зайво, ядрото е Медиск, Дюпри и Зоник, като хора, които са историята на CSGO, явно не е точно така. И от думите, които видяхме от Зоник, той също е имал явно а, думата в тази промяна. Защото знаме, че понякога, когато са, организацията са прекалено големи и така силни, се случват и така самосиндикални решения, казвано грубо. Но в този случай явно това е премислен ход. Аз това, това исках да кажа също, извиня, че те прекъсвам, mm -hmm. че изглежда вече, от, вече има и доказателство за това, че в Виталити не е било едно голямо разделение на лагери, не, не, поне, не, не, не. поне в последно време. Защото в началото, винаги е така, в смисъл в началото няма как да не е било така. Но това показва огромна доза професионализъм и защо Зоник е треньора, който е. А, аз ще остава да как ми кажеш ти дали смяташ, дали за теб това е правилно или лошо решение, само ми се иска това да го споделя, че Добре. просто това показва, че всеки един играч там осъзнава, че, те игра... че той е играч на Виталити. И той мисли за доброто на отбора, а не мисли за, за доброто на с отборник, така да се каже, което може да се интерпретира през различни призми, разбира се. Това, това че се, се взима човек като Флеймс и като видиш каква класа има около Зайво и Спинкс, просто почва да те боли много главата. Ама наистина много почва да mm. боли главата. Да се завива свят от къде може да, да, дойде тая уникална индивидуална класа. Просто това вече наистина е толкова събран, казвано на, то на Gameric Skill, че просто е Плашещо. И, е, и това му, че да кажем в лицето на Флемс, той е вече е опитен на 20 години и е с статистически данни уникални. А, причините да се вземе Флеймс са безброй. А най-голямата причина е това, че той отборът го взе като свободен агент. Нали се ще стеде, че каквото и да стане, или ще печелиш и ще доминираш в сервера с, с този трансфер, или след една година или две ще го продази за милион, милион, два, три, пет зависи как, върви, как върви, върви пазара в бъдеще а да си го взел като свободен трансфер. От тези гледни точки със сигурност пчеличките са, на... са взели правилното решение. Но когато трябва да се разделиш с такава звезда, с такава легенда, човек, който изпълнява толкова отвратителни роли в сървъра, и въпреки това е един от най-стабилните на света, няма как да не си задаваш въпроси, а хора, защо го направихте? но когато ти се отвори възможност и Флеймс желая да дойде именно в този сбор, за да може да бъде сборник с Пинкс, и този трансфер, пак казвам, е свободен, без трансферна сума, как да не го направиш, Тедо? Задавам ти въпрос. Според мен, просто това е една огромна инвестиция в бъдещето на Виталити. Виталити просто осъзнава, че играта се сменя. Идва, идва нова игра и може би сега е момента да се гласува доверие на един по-млад играч, който има безспорно скила, но по никакъв начин не е доказан и на една стотна от това, което е направил Дюпри в своята кариера. Да, но така, сега така. е момента да се вземе един такъв човек според мен. А, от тази гледна точка аз мога да оправдая това решение. А, индивидуално, ако сравняваш двамата играчи, със сигурност, със сигурност Flame се по на чисто и просто в сървъра в момента. А, това, което това, което обаче мен ме, кара, ме накара да се замисля, това е другата страна на палачинката, тъй като Флеймс е много добър. Според мен е правилен момент да се гласува доверие на младежи, особено както каза ти, изимаш и Флеймс на свободен трансфер, това е мечта. А, това, което обаче седи от другата страна на монетата, е това, че ти правиш смяна след като си спечелил мейджора и след като отбора ти е най-добрия в момента в света. И идва въпросът ти, нуждаеш ли се от тази смяна? В смисъл, трябва ли да променяш нещо, което очевидно работи, и след две години усилия на тези играчи най-накрая да могат да се почувстват като един работещ механизъм и като един добър отбор. Те е, не спряха това да го говорят и по интервюта след мейджера и преди мейджера и така нататък, че най-накрая виталите в този си състав се чувства като отбор. Трябваше ли да се прави промяна? Веднага след като най-накрая сте намерили тая златна среда no и, и сте започнали да се движите. Това е. Въпросът е, че това е. Такъв въпрос, на който може да се отговори само с резултати. Ние не можем със всичките да. разсъждения, които, които може да вкараме, мога да отворя да прегледам всяка една статистика, която може да ми помогне да направя а, друг Ато... аргумент. Обаче фактът е, че трябва да изчакам да видя дали ще се получи с резултатите. Това е Штупираме. единствения начин. Стопираме и да искам да ми отговориш с една дума. Ситуацията е същата, каквато е ти си директор на Виталите. Какво правиш, взимаш ли го или не, да или не. Взимам го сигурно, не знам, е, ми, не знам не съм е. директор не на Виталите. Ама а, това а, е, в е, това, това е, момента. Не това можеш е, да такова, не го вземеш Това просто... е такова решение, което ще разбереш дали е било правилно след Мат 6 месеца, месец, една година. То, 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 то по-скоро може да бъде неправилно сега, защото раз, разбиваш някаква основа. Но с такъв талант и с човек, който може само да прогресира около тези играчи и със сигурност. Той ще става по-добър, отколкото ти отколкото, отколкото приемаш. Въпросът, въпросът, е въпросът е дали той може да стане по-добър за обиколено тези играчи. То това е риска, според мен. Убедес, че, ти, съм. че ти разбива... И аз, и аз вярвам. И аз силно вярвам. Но ти казвам каква е гледната точка, защо това е рисковано решение. Okay. Защото, защото за това просто ти, питам. ти разбиваш един работещ колектив и вкарваш ново момче. Това ново момче на хартия е по-добро от човека, който си махнал. Но ти все пак махаш една наистина легенда на играта и затова това винаги ще бъде голям риск. Аз също Абсолютно. мисля, че Виталин и Саш са по-добри. Мен ми харесва този трансфер. Обаче Аз това е другата гледна са... точка. Аз даже не, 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 не твърда дали са по-добри или по-слаби. Аз те питам просто, ти си директно този сбор имаш 5 минути да решиш. Взимаш ли или, или го не го взимаш? Защото глед, ти, звъни и ти казва, трябва да кажа, на, например, на Нави. На те също ми искат. Правиш ли го трансфер и не го правиш? Е, най-вероятно го правя. Това, най да да, това искам да кажа. Това искам да кажа уникален риск при всички положения, но просто когато ти се, ти се подаде пас, пас на празна врата, Тедо, не можеш да не вкараш гол. Трябва да вкараш гол. Съответно, Виталите го направиха, възползваха се от това, че там имат и лични, лични, взаимоотношения от гледна точка на това, че Спинкс е там. По-лесно ще го интегрират, да. Буквално Спинкс и Спинкс, Флеймс и Шушан са тримата, които тримата израелски играчи, които се държат като братя. И съответно, те са, те са толкова близки, че няма накъде беше логично да се да се случи този трансфер и съответно Виталити удариха не в десятката, а ми не знам в някаква друга орбита с този трансфер. Mm, да. Uh, с това мисля, че можем да, uh, да, минем нататък. Разбира се, да направим един апел към всички, които гледат. Не се поколебавайте да ни оставите коментар долу вие какво мислите за тези трансфери, на кои трансфери сте фенове и на кои не. Uh, но продължавайки нататък, Марто, само набързо да кажем, Heroic Face и g няма да има промени по всяка вероятност на 99%. Също в uh, Да, в Fence също няма да има промени. Uh, продължаваме с uh, само едно бързо споменаване, тъй като там не мисля, че имаме кой знае какво, кое да можем да, да кажем като разсъждения за това, че Хампус uh, uh, вече е ингейм лидера на, да, uh, на, на състава на, на NiP, той си се връща, вече е бил IGL, uh, така че там, там няма uh, кой знае какви разсъждения, които да може да вкараме и аз ти харесваме, Хампус, като играч като ингейм лидер. Нека отидем към, към, към групата вече, към сериозните шамари, където са нави. Uh, разбира се Astralis, и съответно. За мен е много важно да, да коментираме ситуацията и в... OG? В OG, точно така, и в Cloud9. Това са четири отбора, които се очакват да се взриват в рамките на няколко дни. Наистина вече тотално да се взриват. Те Астралис вече... Като си... цяло, вече е готово, така че може да Те почнем от тях. Лето, да. да. може да почнем от тях. А, смениха човека, който отговаряше като директор на e спорт операциите им или на CSGO операциите им по-точно. махнаха Хъндън, който им беше треньор също, саппорт коуч, разбира се. Касъл -да. си остана. Глей беше бенчнат, което беше много интересно. А, и бяха взети Бораб и Стер. Алтекс също беше върнат в академията, така че в момента състава на Астралис е Девайс, Borup, Blaymf, Стер и Бъс, като Blaymf ще бъде ингейм лидера. Мнения за, за, това, което направиха Астралис? Ами, те да, това е малко подобие на... Не, не мога да кажа, че в никакъв случай не е подобие на IG, но те са отбора в момента в Световна щаб, който прави най-честите трансфери в последните две години. Те смениха целият отбор вече 16 пъти. А, буквално, там не стъпно виждаш някакъв прогрес, промяна. Виждаш нещо, промяна. Ето сега вече се взима, се взима Боруб, взима се играчът Стер, Стар, не знам как Stair. се казва. Стер от Спраут. От, Спраут, точно така. За Стера прочетах много хубави неща. когато съм го, когато съм го гледал, не ми е правил толкова страхотно впечатление. Играч с качество, но в никакъв случай не ме е карал да се чувствам, че той е най-добрият и човек, който е готов за, за Страйс на 18 години. Това е много важно да се отбележи. Може би наистина има сериозно бъдеще при него. Не знам, наистина за мен, а пак трансфера на Борок, там пък вече даже не искам да го коментирам. Според теб е грешка? Според мен според мен е, този отбор в момента изобщо не може да се доближи да до наистина големите отбори в Америка. Между въщата. другото, мен, мен Ме Кефат. Аз па си мисля, че това е позитивен трансфер за Астралис. Аз, аз наистина си мисля, че това е много да, добро действие за тях. Защото Стеар е. Стея със сигурност е най-добрия в момента датския райфъл, а, като талант говорим, недоказан, защото нали, не мога да кажа, че е най добрия защото хероик нали? Uh, и Блеймев и Конфик и така нататък, но Стеяр е най големият в момента талант като Райфъл, все още не доказан в Дания. А, uh, явно са преценили, че не е бил готов да играе на такова ниво постоянно, което разбира се uh, е напълно разбираемо, той си е играч от академията и в крайна сметка само играчите в отбора могат да си го преценят това нещо. Uh, аз харесвам Стеяр като играч, за Бороб, между другото, мисля, че мисля, че идеята Бороб да се вкара в отбора е, че просто те искат да вкарат някакво спокойствие, искат да вкарат една константна величина, точно заради това, че просто Астралис се мега непостоянен състав. И според мен, между другото, Бороб също е позитивен трансфер, защото като хората се замислят, много хора са забравили всъщност колко добър беше Бороб в Хероик, като играеше там между 2019 и 2021. Просто последните две години за Бороб бяха много много странни. Изпълнени с много... много те даже не са интересни. С много противоречиви трансфери. Той играеше в, буквално във всеки един отбор, в който можеше. И според мен това изключително много му подби акциите. И честно казано, много се надявам, че Бороп ще играе добре. Според мен той е мега стабилен играч. Аз, аз мисля, че Бороп, е играч, дето като го гледаш и просто го виждаш, че знае какво прави в сървъра. А, и... Той самия факт, че, че прави трансфер в, в Астралис, е ясно, че знае какво прави сервера. сървъра. Въпросът обаче е следния. Ще ти задам пак елементарен въпрос. Е, е Смяташ ли, че ви. този отбор на Астралис. Да. Може да бъде фактор в най-големите най турнири в света, фактор, говоря да играят на финалния етап. Това също е дългосрочно решение. Смисъл, то, то отбор на Астралис няма да бъде фактор в следващите 3 месеца. То отбор на Астралис може след една година да бъде много добър, или след 6 месеца, или, или не знам, след, след повече от 3 месеца време, според мен. Със сигурност това не е, не е краткотрайно решение на проблема. Но дали дали по-скоро бих седял да гледам 6 месеца и да се надявам на този състав да стане добър, или да се и да се надявам на състава с глейф и с зип или с алтекс да стане добър, избирам той всеки ден от седмицата. И, и наистина вярвам, че това е състав, който може да не се получи. Това в крайна сметка, само времето ще покаже, но вярвам, че това е състав, който има потенциала да стане добър. Дали ще стане добър, нямам идея. Дали ще печели трофей, доста трудно. В, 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 в близко бъдеще. Обаче вярвам, че има потенциал да стане добър отбор. А в крайна сметка, когато ти си Астралис, който е в бедстващо положение от 2-3 години, това най-накрая да се види един млад състав, който има на къде да надгражда, и ти все още имаш един от най-добрите снайперисти в света в Девайс. Честно казано за мен е голям позитив. И, и аз аз ще гледам с интерес това, което прави този състав на Астралис. Окей, okay, аз съм категоричен, то се усеща и начин, по който говоря. Аз съм категоричен на съвсем друго мнение. Mm. То мисля, че и на хората, които ни гледат, им е ясно. За мен е този отбор поредното кръв на дубки. Да, стар, стар, може би, е решение, което се вади един от, младите, от един от младите играчи от Академията на Астрали, за да се кара друг млад дачанин от друг отбор, което може би е позитивната гледна точка. Карва се един отбор, който. Аз просто се запо... аз, аз просто опитвам да се сетя кой друг може да вземеш, ако не е Боро. Ами... Ето, е, сега аз ти питам този въпрос. Ако ти, си, ако ти си менеджера на Астралис, кой взимаш който да е по-добър отбор за теб? При положение, че, при положение, че а, в Дания като цяло и самите. самите не можеш да пазаруваш от Херойк. Самите играчи говорят прекрасно, знаеш мое, мое, моето верою в, в, в изповядането на това да се развива един отбор, вече в модерната цея, е това, че трябва да се адаптираш към, към ситуация интернационална цена. Штом и нави отиват натам, мисля, че всичко е излишно. И реално, когато не можеш да си създадеш, а Астралис явно не могат да създадат, тъй като те подмениха и 50 човека от Академията, не могат да създадат млад играч, който да бъде готов, и не можеш да вземеш хора от херои, както ти казваш, за мен е понякога един момента, в който не е лошо да се погледне в а, така интернационалната сцена. Възможно е. Ще видим. Астралис със сигурност си е много интересен но, проект. Но пък, но пък аз нямам нищо против да има и такива отбори, тъй като Астралис са си, а, как да кажа, те са си в, разсъждават си по този начин, колко време ще издържат в, в тази схема само с датски играчи. Те остават да ни от последните, които го държат буквално, този фронт. Що ми буквално, Биг вече го сдадоха и, и си взеха полски щом... Да, слайпери, там... Биг наистина го промениха, значи наистина тенденцията да. е към това нещо, защото виждаме, че това и, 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 и както си говорим за най-важно, може би най интересна тема и е за хората, които следят. След като и Нави тръгва да в тази посока, значи смятай за какво става въпрос. То просто това е, че предполагам, разбира се, като го погледнеш, обективно в, в uh, Counter-Strike се случват прекалено много смени за това с какви темпове излизат класни играчи. И да, вече да, като, да. Като, ти си, като ти си извъртял всеки един добър Raif който в момента не е в най-добрия датски отбор, нали в Heroic, да, да, като ти си извъртял всеки един добър играч. Ти вече на някакъв етап нямаш кой да вземеш. Или, или взимаш а, млади момчета, или момчета, като да кажем Бораб, който е бил тиер едно играч преди да кажем една година, но той не е, не е залязваш, нали? Защото той все още е млад сравнито, не е на 30. А, обаче да. взимаш човек, който не е бил в отбора, но е 50-50 дали ще може да играе на това ниво все още или отиваш да играш International. Ти няма как да, да седиш и да чакаш и да се надяваш да излезе тия редно играш 3 години, при положение, че трябва да се правят смени през 6 месеца, къде не се получават нещата. Стер, според мен, може да бъде следващата голяма звезда на датския CSGO. Дали ще бъде следващата голяма звезда на датския CSGO? Ще видим. Това е много, много, тежка, много тежка съдба да, да ти се каже така и много големи очаквания. А, мисля, че обаче казахме достатъчно по темата Астрали марто и можем да се прехвърлим към, към темата, която ти със сигурност чакаше най-много, да можем да, да поговорим Ени 5-10 минутки, разбира се, за това, което се случва в Нави. То все още не се е случило. Uh, но трябва да кажем, че неофициално все още. Uh, Electronic Perfecto uh, ще напуснат Navi, за MPL е ясно. Там вече е официално, че той, той няма да, да играе след паузата с, uh, с Navi, което значи, че оставаме само с Simple и Bit. По-интересните новини обаче идват от това, че е доста възможно, вече на едни 80-90%, uh, играчите, които влизат в, uh, в Navi да бъдат IM и JL, което, аз честно казвам, не знам как ме кара да се чувствам. И или, за, и за лидера Алекси Би, да. като сега, след като Глейв беше махнат от Астралис, има и хора, които казват Глейв. А, което от гледна точка на характери, може би малко повече би паснало, между другото. И между Но другото, ми се, да. иска, иска ми се да чуя твоето мнение за това, което се случва с Нави и за, за слуховете за слуховете IMJL. и да кажеш ти, кой предпочиташ да влезе, дали е Алекси или Глейв. Ами... Това е, това е най големият шок в световния цез в момента. Буквално промяната в Нави uh, е нещо, което буквално в момента тър, така, тресе световната сцена. Никой mm. изобщо не очакваше, че стигне до там. Uh, за NPL логично така, NPL масово... е. очакваното. Да, масово хората си знаеха какво ще стане. Той самият игра си го очакваше. Uh най който и Симпъл не успя да, да издържи неговото развитие. Просто то се вижда, че Симпъл беше човек, който просто не успя да, да издържи на бавни темпове на прогрес, което не е проблем за просто не му се получи а, на, на това младо момче. Съответно, това беше очаквано. А, но това, че падат други две, две имена, легенди и особено от, отношенията между Симпъл и Електроник са толкова силни, а, но на, по всяка вероятност това долу напуска и ще напусне украинската организация вече ни кара да се чувстваме много-много странно. Лично аз като човек, който следи много детайлно този процес, за мен това е... Не знам, наистина не знам как да го, да го определя. Феноменален шок. Абсолютно феноменален шок. Това, че Нави отиват в интернационален отбор, аз абсолютно го приветствам и съм на 100% ОК с това нещо. Ам, когато си една от най-богатите, най-желаните, най-обичаните и най-следените организации, може би, трансферите на IM IAM, и на JL не са най- най Да, и двамата имат страхотен прогрес, и двамата направиха доста добър мейджор. Това, което направи румънският играч беше феноменално. Надявам се, че там ръководството на Нави и в лицето, разбира се, на треньора Блейд са си са проучили много детайлно неговата игра от гледна точка на това дали става въпрос за моментно ситуация и това, че той беше град на вълната, или може да вярваме, че този румънец е готов да прави подобни изпълнения в дълъг период от време. Защото в Нави им трябват доказани играчи. Млади, но доказани. Защото а, знаем, че, да кажем, а, а, човек като, Флейм, Флеймс, Flame, той е млад, но вече се е доказал и знаем какво да очакваме от него. Можем ли обаче да очакваме също и от, от им? Много е, много е тънка ситуацията. А за за JL, аз се спомням, като играеше в Монте, ако не се лъжате, не, mm. в, в, в Mad Mad, Mad Lions. Да. да. С Ред Стар. Аз тогава ти бях споделил, че ми прави много силно впечатление той. Но, но и той готов ли е за такава стъпка? Толкова ли е скилнат индивидуално, че да може да бъде на нивото на подистите, които ще играят, ще играят в Нави? Когато Нави реши да прави такъв, такива промени, аз вярвах, че поне един от двамата. Това трансфера ще бъде на супер звезда. На някой, който наистина знаеш, че е много, много силен. А за, а за трансфера на Алекси Би, това, даже, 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 там не мога да коментирам. Това вече там е по всяка критика. Това е единственият човек на планетата Земя, който където и да отиде, бива гонен и следващият отбор му е по-добър от този, който е бил. Е това, ако и как става, давайте си. А, за, за Алекси, първо ли да почне или. Да, с друг? Първо с него. За, да. за Алекси, между другото, а, това, това е някакъв уникален феномен, че, че се случва това, което се случва. Ей а... се прекъсвам само секунда. Аз се смятам, че той е соп капитан. Не, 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 той не. Аз това, ще ях да, кажа, това ще да? Ще ях да кажа. Според мен, Алекси би е супер солиден IGL, между другото. Обаче, примерно в NIP, ако трябва да бъда максимално честен с теб, смятам, че Алекси. А, смятам, че Алекси просто. Не извади късмет с това организацията, какви планове имаше. Аз не мисля, че той се справи зле. Мисля, че Алекси правеше отбора по-добър, мисля, че Алекси водеше отбора към правилното място. Нещо, което все още продължава ми прави впечатление: не е излязал един играч, който да, да каже, че стила на коване на Алекси би не му е харесал. Или че да, колвете да, на Алекси не му харесват. Алекси би от всякъде получава похвали от всичките си бивши съотборници. Единствени си прекъсвам, още коментари за него идват от анализаторите. Да, да, но не, не от с играчи, е бил в един е, да? отбор. Което е изключително голяма рядко за IGL. И то тук не става въпрос някой да излезе и да каже, Алекси бие слаб ингейм лидер. Много често се случва да кажем, когато се, когато се раздели даден ингейм лидер с голяма фигура, да кажем, Нико може би е добър пример. А, играча да излезе просто и да каже, виждахме играта през различни призми, различни гледни точки, което в повечето случаи, разбира се, е много по, а, много по сапонисаната версия на изобщо не, игра, не искаме да играем играта по един и същия начин и не може да се разберем в сървъра. А, това с Алекси, аз нямам спомен, честно казано, да се е случвало. Може и да съм забравил, но не мисля, че okay. се е случвало да. с него. Аз мисля, че е добър ингейм лидер. А, това дали е правилният човек за Нави от гледна точка на характер, моят отговор е не. Не мисля, че Алекси има характера да бъде капитан на Simple и ако му е било трудно да се справи с Нико, с Simple, мисля, че ще му е още по-трудно. Много съм съгласен. Виждаме и. <към> виждаме, че Симпъл имаше няколко някакво много интересно изказване преди дни, което ти публикува в нашите социални мрежи, което той беше, той категорично да ви че няма проблем да даде своя, своя, снайпер, но може да го даде само на човек, който смята, че е по-добър от него. Или в най-лоши случаи на него. Не, добър колкото него или по-добър, да. А, да, точно така. И естествено двата примера, които даде, бяха тези на Зайво и на, Монеси. и на, на Монеси, да. А, съответно, истината, че Симпъл си, дърпа чергата към Монеси. Той страшно много го хареса, страшно много го уважава, много иска да работи с него. Такъв трансфер поради много причини няма как да стане. Абсолютно е невъзможно да се случи. Но истината е, че Симпъл загадна какво би искал. Би, би било окей да се случи в отбора. То няма да се случи. относно, относно капитанската роля, това за мен е скандално. Надявам се, че... То, аз се надявам, но няма какво да стане. Аз мисля, че Алекси бише човека, който ще бъде взет. Просто няма, просто не се не виждам, какво може да се случи, за да за да се смени а, това име на, на капитан. Mm. Относно, пак казвам JL и IM, и двамата направиха страхотни, страхотен мейджор в Париж, IM беше втория най-добър играч след Зайво. Uh, така, погледнато, впечатляващо това са същите е според мен, като смисъл. Това е малко по-рискована версия на това, което правят Vitality с Flames. А, казвам малко по-рискована, просто защото Flames играе на високо ниво от по-дълго време от тези момчета. Но да, да, но... Но... но там е един. Но... Там е един. Да, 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 шубава, да, да, мачвей. абсолютно. Но те нави минават Прима. през тотален ребют. Като цяло, да. като цяло риска е огромен, но това не мисля, че откриваме топлата вода. Като го кажем, ти взимаш момчета, които до преди 2-3 месеца са играли плейофи на ЦЦТ, направили са един добър мейджор и сега ги да играят в Нави. Това просто е голям риск, който се прави с оглед на това, че излиза нова игра след един месец. На Navi, и в момента на бле, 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 е правилния момент да направиш такива смени. На нави трябваше, защото аз сега в момента се опитвам да, да помисля коя суперзвезда може да вземе нави. За да може да, да покрие една ролите, да кажем на електронен, когато не е капитан. И седа и разсъждавам и мисля, Като изключваме някои райони поради ясни причини, защо не могат да бъдат взети. Ами, двете имена, които ми сплуват, и пак казвам, нали, приемам, че не можеш да вземеш, отиваш и взимаш Робс от Фейс, защото не става така. Това не е uh, uh, CSGO Manager, uh, Manager 2023. Това е реална ситуация. Съответно, наистина, опциите, които аз виждам, на вижте, са две. Която едната изглежда възможно, другата изглежда мечта. Кесерато и Frozen. Това са двата трансфера, най-вече в Розен, на който изглежда доста по-възможен, които наистина нави може да направят да вземат звезда, която все още е млада и наистина нави да, да стъпат здраво с това, че са нави. Това е една организация, пак казвам, която е най-гледната организация, когато става про за CSGO. Матчета на нави са най-гледаните. Интересът към този сбор е огромен. Има сипа в този състав. А когато, не знам, наистина, ситуацията и за тях не е лесна, с, с оглед всичките те рестрикции, които поради ясни причини се, те ги имат. Наистина са много малко опциите, които могат да бъдат взети. Като цяло Кейсерато и Фрозен звучат като... В смисъл, аз, аз Кейсерат не се бях замислял, реално това звучат като добри варианти. А, то е ясно защо нали, не може да се случи особено, особено Кейсерато. Кесерато uh... okay, там е и сенсерната сума би бяла сигурно прекалено голяма, to, to и то, е си е дразили. Той идеята е, че той няма интерес да се маха от, от Фурия. То това е. Фрозен, по-скоро бихте могли да го да го навиете. Да. Аз предполагам, че в Малс ще видим някакви смени сравнително скоро, да, така okay. че и там може би става въпрос за някакви тежки преговори. Ай, в крайна сметка никога не се знае. Може, в края, може да се обърне повеченката накрая. А, все още не е официално това с IM и JL, макар че изглежда доста възможно да се случи. Така, като гледам, май е въпрос на часове. Да. А, все пак обаче мисля, че това е достатъчно като цяло по темата Нави. Един огромен риск отново, но а, мисля, че като един огромен риск можем просто да определим целият трансферен прозорец, защото не е един или два отбора само да ги, правят тези, да ги поемат тези рискове и да правят тези Uh, промени, които шокират много хора. Това го правят абсолютно всички. И в момента, като чели просто просто там си отиват нещата. Точно, точно сега искам само те да кажа, за да можем, yeah. защото дълго време вече стана много дълъг нашия епизод, да кажем, че Electronic Perfect в някои изречения са спрягани за трансерия в Cloud9. Да, където да заменят Нафани и евентуално Хобит. Точно така. Uh, или съответно, бъстър. или Бъстър, да. По-скоро, може би. Uh, uh, там ситуацията в някои от тези тримата ще си тръгне, двамата по-скоро перфекто Electronics ще отидат в Cloud9. Това са нещата около другата огромна организация. Наистина това би изглеждало страхотни трансфери. Да. Особено ако електроник той няма да бъде ползван в ролята на капитан, което наистина може да прави Cloud9 вече е един уникален отбор. Но ми си иска че просто да го кажем наистина в рамката на някои изречения, тъй като Cloud9 могат да, да, да ударят десетката без да я, въобще без тази идея. Да, биха могли. А, набързо преди да прекратим, тъй като, както каза ти, стана доста дълъг епизода, а, само минаваме, тъй като все още няма официална информация за това какво ще правят OG, а, но от това, което а, имаме като а, някакво инфо, макар и все още не е потвърдено, е, че Nexa ще се върне и ще бъде ингейм лидер на, на отбора и ще се направи изцяло нов OG около Fico, Nexa и Regali. А като се още няма, разбира се, информация относно имената на останалите Ото, което много играчи. е много да се каже. Триото Неофрак. Флеймс и Декстър, и Декстър, те вече официално също не са част от този отбор. Да, така че Декстър е свободен агент. Аз лично седа и се моля да видим Декстър в Мао Спортс, евентуално, защото вече останалите отбори да, си намериха логично, перисти. Да. Бик взеха Манто, промотнаха проса си син от Академията, син вече игра мейджър в Рио с Бик, така че за него не е нещо ново. Но се разделиха с Славени с Кито, Хайпт, АВП, което беше, разбира се, от академията, се върна в академията и вече не е в мейн отбора. Тоест, останаха само Кримбо и Тапсен, Манто, Просас и Сим влязоха, като все още не е ясно а, дали а, ще се използва това, което направиха с а, Хантарес, като той влезе в бит, да се запише просто на уроци по немски и Манто и да се опитат да говорят на немски все още, или ще минат изцяло на английски. За това все още няма информация, ще трябва да изчакаме. А, с това обаче Марто. А, мисля, че е добър момент да сложим точка на нашия разговор, който стана а доста е. дълъг в крайна сметка обаче се оказа, че имаме много теми, които да дискутираме, въпреки, че се надявахме да ни се случат по-бързо нещата. А, искам да разбира се да кажа на всички, за тези от вас, които гледат в YouTube и в Facebook, тъй като Uh, сме на живо и в Twitch. Оставете ни един коментар долу и ни кажете кои са до момента вашите любими трансфери, кои са трансферите, които искате да видите в CSGO и кои съответно са тези, които не ви кефат или не искате да се случват, но изглежда сякаш е доста вероятно да се случат. А, uh, не забравяйте да влезете в нашия Facebook, клан линк ще има долу в описанието. Ладъра за месец юни е активен точно до края на месеца, така че остава около една седмица. Награден фонд от 20 000 FACED POINTS. На 1 юли започва веднага следващия ладър, отново награден, ä, награден фонд от 20 000 FACED POINTS. Като много важно, играйте не само за наградите от ладъра, но играйте и за елва в FACED клана, играете срещу чуждестранни кланове и срещу чуждестранни играчи, така че е много по-забавно, отколкото концепцията на един хъб. И последно, но не и на последно място, аз бях Теодор Борисов, с мен беше Мартин Стоичков. Много големи благодарности на FBED, които са точно тук под нас най-добрите коефициенти в електронните спортове. Вие бяхте с предаването Headshot, което, разбира се, можете да гледате и на живо в нашия Twitch канал. За тези от вас, които не им се чака да го гледат в YouTube и в Facebook, благодарим ви, че бяхте с нас. Ще се видим много скоро. Бъдете здрави. Чао-чао.